Гаранция повечето от вас са пътували в чужбина. Или пък живеят там някои от вас. Или пък имате познати, които живеят в други държави, уредени държави. И най-вероятно сте запознати с цените на стоките там, както и с заплащането на хората, които живеят в уредените държави. В нормалните уредени държави, в които управляващите наистина мислят за народа си, за хората. Има високи заплати и нормални, дори ниски цени, отговарящи на заплатите на хората. А при нас в България обратното. Ниски заплати и високи цени. И сега, дами и господа народни представители, политици, там каквито и ще да сте, кажете ми с кое ваше действие доказвате, че се грижите за страната си и за хората, които живеят в нея. Не ви ли обидно, че политик е грозна дума, бе? Вместо да се гордеят хората с вас, че сте направили нещо, че сте им осигурили по-добър живот, как па така нито една партия за толкова много години не направи така, че цените да падат надолу, а заплатите да отговарят на нуждите на народа? Защо политиците си гласуват вдигане на заплатите, на собствените си заплати, с някакви драстични такива вдигания, с хиляди левове, и се вдигат наистина и си ги взимат? Макар че то никой не става политик заради тази заплата от 5-7 хиляди лева. Те отиват там с друга цел. Нали? Милионерчета ще ставате. Врътки, схеми, мафия, корупция малко, закончета на то, на оня. А? И как така за вас може да си вдигнете така сериозно заплатите, па за хората не може? Ще им ги дигате с по 30 лева на 5 години. Смешници. Нали хората са ви гласували там, са ви избрали нещо да с някаква надежда да им оправите нещо, бита живота да не гладуват, бе. Как не ви е срамо? Дрънкате празни приказки, какво ще направите? Популизъм. Това ще направим, онова ще направим. И накрая, какво правите? Милиони в собствената си сметка. А народа беден, гладен. Огледайте се, бе, хората не имат зъби. Не могат да си оправят зъбите от вашите простоти, защото трябва да крадете и не могат да им направите на тех една заплата нормална, да могат да си осигурят здравни грижи, хубава храна, спокойствие, простаци. Чува се как може да си лягате вечер и да спите спокойно, като виждате как хората бедстват. Хората, които са ви избрали. Аз, разбира се, не гласувам. Вече обясних защо в едно от предишните видеа. Просто няма за кой. Всички сте пълни толкова години едно и също. Който дойде на власт с едни велики обещания, а след това какво се получава? Всичките качват по 40 кила от тия депутати, за 2 години и стават милионери, яхти, палати и клилине, циркове, интриги, влизат у криминалните хроники, а народът още по-беден и още по-гладен. Тия, които са гласували за вас, бе, айде аз не гласувам, а те гласуват за вас, вие ги предавате, бе. Как може да въобще да си лягате вече и да спите спокойно, като знаете, че сте бати мошениците гадни? Ама то Господ гледа. Всичко накрая се плаща, дами и господа. Всеки, който е направил нещо лошо, накрая си плаща цената. Безторно. А това вашето е брутално лошо. Защото хиляди съдби са почернени заради вас. Аз не знам изобщо вече има ли някой, който да вярва, че вие сте станали политици с добра цел. С нещо истинско благородно. Че се борите както са се борили Ботев и Левски. Вие лудили сте, бе. Сега ако беха хайдутите и Ботев и Левски, ще изчезнете там за нула време. Ще ви изритат като... Между другото и сега има хора като Ботев и Левски, които тайничко някъде стоят и ви гледат глупостите. И в един момент като избухнат, ще стане целият народ с тях. И ще берете ядове. Ще се наложи да си платите за това, че сте гадни мошеници. Сега се сещам, че един политик, да не му казвам името, преди време беше казал за българина: къв мъж си, ако си на 40 години и не имаш минимум 50 хиляди лева сметката си. Ало, ти знаеш и къде се намираш изобщо и къде живееш, бе? Дришло. Чичко политик, с това изказване само доказваш, че не знаеш как живеят хората. И доказваш за какво си там. А именно, да станеме милионерчета. Нали така? Ставате политичета, да станете милионерчета, някой милиардърчета. Тарикати. Това е България.
ниски заплати и високи цени. Благодарение на вас, дами и господа политици. Безспорно, всички ще останете в историята. Но кой от кой с по-лошо, направено за България и за българския народ? Абе, то е ясно, крадете си там, ставайте си милионерчета. Ама поне направете нещо за народа, бе, дайте му едно спокойствие. С едни хубави заплати и уредена държава и институции. С добро здравоопазване. Определено, ако има рай и ад, в рая ще е пълно с бедни хора. А в ада ще е претъпкано с политици, съсипали хиляди човешки животи и съдби.